Здравейте! Казвам се Цветомир Динчев, роден и израснал в град Панагюрище, живея в Австралия, в Сидни, Австралия от 2014. Смятам, че Желязко Гагов е подходящ за кмет на община Панагюрище, защото той притежава много положителни качества и също така е невероятен като човек. Познавам Желязко Гагов от 1998, мога да кажа, че той е един от хората с най-голямо сърце, които познавам и винаги се раздава за другите без да се пести. Също така е справедлив и етичен. Ако нещо не е правилно, той не би се взел с него и не би го направил. Не е от хората, които би си тръгнал срещу принципите си, а е от хората с железни принципи. Когато се заеме с нещо, винаги го завършва до край, отговорно и съвестно и не си губи времето. Направо действа. Винаги гледа нещата от няколко гледни точки и винаги се стреми да реши всеки проблем креативно и рационално, с възможно най-позитивен резултат. Ако не може и не знае нещо, винаги ще попита, винаги ще намери начин, ще потърси информация и ще гледа да завърши работата. Уважава другите и мнението на другите и винаги е готов да помогне. В заключение, смятам, че Желязко Гагов е подходящ за кмет на община Панагюрище, защото е човек на действието. Притежава неукротим дух за развитие, усъвършенстване и голям устрем за по-добро бъдеще.